Здравейте! Сигурно сте свикнали да виждате мои видеа от пленарна зала или от залите на комисиите, в които членувам. Често пъти да говоря за бюджет, за регионално развитие, еврофондове или намаляване на бюрокрацията. Ако това е така, знаете, че от ден първи за мен тук в Европейския парламент проблемите на младите винаги са били важни. Техните решения обаче дваж повече. Ето защо днес искам да ви запозная с една неприемлива статистика и факти, които засягат много от нас. 50% от стажовете в Европа са неплатени. Един от всеки двама не получава пари за труда, който полага. Често пъти наравно с всички останали служители. Един от всеки двама. Огледайте се. През юли 2015 година младежката безработица надхвърли 20%. Голяма част от младите хора, които не работят, не просто не работят, но и не учат, не чиракуват или не стажуват. За да променим тази статистика ни трябват общи усилия и конкретни действия. А за тях ми трябва вашето мнение. Споделете вашия опит. Полезен ли бе вашия стаж? Платен или неплатен? Какво е мнението ви? Оставете коментар под това видео, изпратете имейл във Facebook или в Twitter, където искате пишете. Може да оставите обратна връзка и в моя сайт. Бъдете активни.